хора, аз съм дедори и това е ново влогче от Колената вечер. Така ли? Не от Колената вечер, ами от Бъдни вечер в България. Бъдни вечер, обаче аз съм в Дания. И хора, в момента направих изгаля тази баница и е готова за печене. И също така съм подготвил бобена салата, вари са бобец, тук бобец са вари. Вие какво правите? А, ще имаме и сърмички. Сърмички от българския магазин, зелеви сърми, консерва. Да, по-късно ще ви покажем и нашата маса и подаръци цигара, не знае какво са ви купил още. Ха-ха-ха, дали ще ѝ хареса подаръка или няма да ѝ хареса. Ако не ѝ хареса подаръка, този влог няма да го видите най-вероятно, но най-вероятно ще ѝ хареса подаръка, следователно този влог ще ви хареса. Мога да ви разкарам малко изкъщи, докато ние си правим тук. Това не е охичката, не знам колко от вас се е вдели, но аз съм я показвал на няколко стрима. Това не е охичката, аз сега лего скрасихме. Аз съм си тези панелки, ги служа там много голям кеф, тези панелки, хора. Така. Така да говорим вече нормално. Винци за Коледа. Както знаете, аз не съм вярващ, така че съм приготвил и месце, но то все още е тук. Тук вътре, в нашото хладилниче. Ето това, рибица. Свинска рибица, има две такива, едно загадено за мене, ще ги изпечем. Но съм най-ексалтиран за тази баничка, която отгоре е намазана, не знам какво показвам, ето, отгоре е намазана с кисело мляко и яйчице да се запече, понеже не съм купил газирано. Да, и това е еквивалент на вкусотия, на вита така, направена, срязана, цак, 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 дака много обича да готви, by the way. Тук аз правя бобена салата, как? Какво друго ще има? Фъстъци, на масата ще има други тук сърмички, мърмички, ай 5-6 после работи, но месо, но месо, знам, че днеска седя месо, аз ям месо, I don't care, I don't believe in this, така, сега. Кажа малко компютър сетъпа. Така, това тук, както виждате, е новия. Много хора искаха за сетъп видео, мисля, че в този влог ще е подходящо. Тук ми е моето столче, дето цъкам. Така, тук ми е компютъра. В момента играя Hearthstone малко. Тук гледам Масан в момента как играе CS. Масан играе CS, не мога да разбера, защото Масан играе CS. Да, тук има слънце, пече отгоре малко, не е това на лампата. Имаме още една лампа, която днеска съборих и е тъмно вече, защото чупих крушката, не работи нищо и не мога да купя от никъде крушка и е малко тъжно, така че сега малко на свето да ви покажа. Тук ми е това с хубостите. Ми е тук. Детечко. Скоро очакваме новия лютен кратен. Там са ни обувките и още вето това не е сетъп тура. Тук долу е ужаса просто. Ужаса на добре, че е тъмно, не мога да видите кабеляците, но да, какво да ви кажа, хора. Сигурно ще включим малко по-късно пак на влога, където сме на масата, вече сме направили. Все още е рано, 3 часа и 50 минути, мислям към 6-7 да такова ми, най-вероятно този клип ще го кача към 8-9. И да, искам да ви пожелам, нали, весела Коледа и щастлива нова година и подобни работи, но това още пак ще го чуете после на масата, като сме с Галя. И за сега е това май тази част от влога, даже ще местим етъс. Такова, тук ще се направим и ще пуснем телевизия на монитора и ще сме все едно в България, хора, в България. А това тук отвънка е нашия двор, когато съм го доста пъти. Много е готина охичката. А на Галя съм ми купил много яко нещо. Даже две неща, ама тя не знае, че са два подаръка. Защото тя не иска да сложи нейния подарък по телхата, защото съм щял да разбера какво е. Галя, пък аз съм ми взел две неща, но ще видим какви са, когато отворим подаръците. Бобеца, много обичам бобец, имам и лютенца, ще го направя бобец лютенца. Вече сме на масата и Галя отиде да ми взема подаръка, тя го скрива долу в мазето. Това е един нейният подарък, а другия в шкафа, но тя не знае. Даже този не е опакован, защото само една панелка съм усложил, така да изглежда семпо. Аз ще ви кажа какво е на вас. Не, няма да ви кажа какво е на вас. Ще видите и сега като дойде. Аз може да ви покажа леко масата или ай не, като дойде Галя, тя ще ми асистира. И ще ви покажа масата ни. Дано и вашата да е толкова хубава, хора, много се надявам. И ви пожелавам един път весели празници. А Галя и сега ще дойде, чакаме всеки момент. И се разменим подаръци. Много обичам подаръци. By the way. Тук сме седнали по много интересен начин. Надявам се да се виждам, защото шпината лампа, както казах, малко кофти, но какво правя. Галя вече се върна от мазето и ми носи. Какъв лям на ръмага, малък ми. Какво е това, Галя? Това е нещо много приятно, аз даже мислях за себе си да го запазя, ама... Много интересно го опакова. Няма как ще го дам. Добре, хора, първо искам да ви покажем нашата маса. Галя ще я стира. Галка, ще фаниш ли да покажеш? Аз да показвам какво имаме сега. Имаме 7 постни ястия. Аз знаете, не съм най-големия...
такъв християнин, не вярвам много в богове и такива работи, но имам 7 постни неща и това са зелеви сърмички постни. Само ръцете ти фащам, да знаеш. Добре, и яденето. Зелеви сърмички, бабена салатка, баница, която собственоручно направих, вижте колко як стана, не съм я питал още. Люти чушки! Това е едно от 7-те задължително люти български чушки. Ферони люти. Ядки някакви. Бабена салата каяхме. Чакай, чакай, не се вижда, че е там. Карай, не пречи. Ядки, мятки, ябълки и картофена салатка. И това е най-постното от всички. Това е най-постното от всички. Изце малко. Но то е осмото, то не се бори. И да, хора, мисля, че е време да се отварим подаръците. Кой ще отваря? Първо ти отваряш твоя подарък. Първо ти отваряш твоя подарък. Да много ти стане, защото ако не ти стане, ще трябва да го връщаме до Америка. Знаеш ли, че е някаква дреха между другото? Дреха. Най-добре е първо да се опипват нещата и после да познаеш. Ако не ти харесаш, ще съм много тъжен да знаеш. Значи, първо малко преди история да дам. Това прекрасно нещо, все още не се знае какво е, дойде по почтата. Аз не съм го отварял дали е правилното даже. В смисъл аз го получих, това е опаковката, в която пристигна. Някои хора не умеят да опаковат подаръци. Виж каква панделка светеща има, не знам дали се виждава така светеща панделка. Обаче има светеща панделката, както и да е, успях да го обарам още в почтата. А после, понеже тук пише... Има малко на слената хората да гледат. Redbubble. Тук пише Redbubble и малко влязах в Google да проверя какво... Кога е? Без мен проверили? Не, нали? А, добре. Ти като беше там. Добре. И видях, че правят някакви custom made работи. Добре. На поръчка. И предполагам, че това е дреха някак. Каква? И с какво е свързана? Мисля, че е клин. Не е клин. Не е клин. Open it. Добре. Open it. Надявам се да е правилното нещо. Ако не е правилното нещо, ще бъде тъжен. Но не забравяйте, хора, че има и бекъп. Имаш бекъп? Не, не знам. Я не знам дали е това. Чакай, аз съм го виждал, не съм го отварял. Потник е. Да. Какъв е? Надявам се да ти стане. Това ив ли е? Ама е малко тъмно, тук не се вижда. Ами то е така, е точно така, защото тя е доста черна, нали? Знаете, че Ив е малко сатаниска, но има... Бъй, много е го... Чита, това ли от 2 седмици ми повтаряш, че Ив е любимия чарък? Всеки път, като вляза да играе. Има Demon Baby това, има Сизара, има Кърса да хора. Това са всичките интернети ли? Тези, които са сигначур, които се отварят от нея, е такия рак. Може да са. А харесва ли ти кройката така отгоре, да? Защото пише Unisex, пък беше само за момиче отгоре направено и това е еската, по-малко това няма. Супер готине! Невероятно, не. Ще си го нося много често между другото. А, така, ма, не ти е голям, нали? Не, не, добре ме. Защото нямаш по-малък. Но е... Аз знам, че особено лятото много обичаш да носиш потници. Да, аз нося само потници, не обичам тениски и точно това... Ама много тъмно тук не се вижда. Ама аз четах, че съм много доволни от щампите, много издържа. Виж, което е кървясал. Да. Ама не се вижда така много тъмно. Утре на света. Уху! Сега му е ред да отварям. Да. Значи ти хареса? Да. Е, бака плана, значи няма смисъл. Ей, има и бака план. Не знам, ще разбере сега. Сега първо да познава с кой е това. Давай. Това не е много тежко нещо. Така. Знам да се е там. Първо искам да кажа, че браво за опаковането, защото наистина е много яка опаковка. Това сама си го опаковах. Аз не мога да опаковам. Аз моето нещо, като го опаковах... Опа, нещо не съм опаковал. Няма че не. Така. Така, от другата страна по-добре го отвори. Легко е, но... Ама чакай, трябва да опиташ да познаеш. Има нещо като такова преграда, такава дете, найлонова преграда, следователно или може би е някаква фигурка на нещо. Голяма фигурка ще да е. Не знам, не мога да позная. Принципно, като вземах нова мишка, беше такова нещо пластмасово, така че... Защо? Не мога да разбера. Все още ли не можеш да разбереш какво е? Не, идея си нямам какво е, сериозно. Абсолютно си нямам идея какво е. Мисля, че ще ти хареса. Не е много тежко. Ще трябва да скъсаш хартията, няма да стане, да? Дока да рип хартия толкова. Не знам, ако искаш внимателно, а такова е малко. Свърши вече. Падал тук. Това е да гледам, бе? Това са всички игри. Касай! Късай! Окей. Атомна бомба. Как може да познае какво е това нещо? Е да стъпчалите със сърцето. А не, бе. Като видя Fallout, какво е това?
Warning, keep away from children under 12, 18 години. Тя не, аз съм много малък за таята на бомба. Да, и тая антология, това е специалното издание вътре с всичките игри, нали? Не, бъркаш се. Това е само едно. Това е хора кутийка, горе, която е придържала атомната бомба. И да, за тези, които гледат този клип, не съм справа поред с на Fallout 4. Вау! Харесва ли ти? А, не бе! Та се отваря, хора. Майко! Май... А! Май Fallout 4 ли има? Всичките игри са вътре. Колко пари си дава за това нещо, бе? I won't tell. И Fallout 4 има чак. What? Е, трябваше да е пълната колекция. Да, това е супер яко. Мерси на омиличко, аз като чукам. What? Това е супер якото. Е, това е си колекционер. Не съм играл Fallout 2, не съм играл. Fallout 1 съм играл малко, но чакайте да има много. Fallout Taxi също съм играл. Game of the Year, Ultimate Edition. What? Това е Limited Edition, между другото. Да, бъй, това е мега якото нещо. Е, това е истински колекционер. Вече може да си ги имаш игрите по неколекционерски. А, не, бе, там горе ще си ги добавя към Steam аккаунта и там горе ще държим. Така, ти готова ли заложим подарък? Има още един. Не знам, има ли сверти? А, да има нещо! Как се пуска ти нещо? О, не знам. Има, издърпах тук нещо. It's okay, it's alright. Чакай, че се шаш на главата. Ще го щупиш на начало. Не, не, тая атомната бомба не гръмна. Искам да видя как да го пусна. Опен. Има... Тук се пуска нещо, милочко. А, не знам. Като го купувах, беше само, че е Limited Edition и игрите. Издава звуци! Да, бутонът. Хора, не знам дали знаете, обаче хипермутантите дед бягат, идват, съм убият за вас, идват. Мерси много, милочко, много ми харесва. Ще играем останалите игри. Може би ще изиграем старите игри. Чакайте да има още много Fallout. Това е мега яко. Понеже вече имаш игрите. Да, вече имам игрите. Ще видим дали там ще го оставим или ще го преместим после някъде. Ще видим на по-видно място. Ами, за съжаление, моя подарък ми беше първи опакован, но аз викам да за тези отидах и да се подготвих и взех втори, който... Знам, че със сигурност се надявам да ти хареса, не знам. Сега, искам да кажа, че със бик с хората в опаковането. Отидах, купих го, имаше една лелка, отидах аз с гъм си опаковам, по-дари два някаква бам-бам, бута се вече. Аз вече имам едно кътче да си го опаковам и с една ръка, с другите две други турби, и две работи и ги гледам, а те едната ми къска щикс, защото видя, че е тъпо. Да, това е още подарък от мене, знам, че просто исках втори подарък. Беше много внимание, нали? Много ми харесва това, гълче, как е. Молята, не се смей на опаковането ми, защото... Чай, може да познаеш кой е първо? Нещо, което трака е. И... Надявам се да ти хареса. Добре. Колкото първия. Официално не знам какво е това. Отваряй го. Нещо, което ще ти е полезно най-вероятно, надявам се. Полезни, да, от... не са сме на опаковането, ей! Не, старал съм. Даже колко цор беше, бе! Не може да си представиш. Ама пък се разопакова лесно. Естествено, на обратно го отворих и така няма как да познаем. И каш, ууу, пък той ще се съжда. Да, пък ще видиш. Кутията бижута ли? Ме да, аз като видях у нея там, вижте я как се оставя бижутата. Да висят и някакви работи и викам, о, сигурно ще и трябва кутия за бижута. Бижутата сами в кутията от мишката. Да, точно това е. Много е готина. Чакай, отваря да я видиш първо. О, тя е от скъпите кутии. Защо? Нет. Охотника само ми харесва достатъчно. Doesn't matter. О, бай, супер готина е. Чакай, ще такавам. Ела е тук на светло хората. Да я видят. What? Аз не съм я виждал, но тя беше... Не си ли? Чакай, с двете са нискат там. Помощ ли сестра? Вижте само на Simpsons пантофите. Вижте каква е невероятна. И вътре има малка кутийка. Която се затваря и може да се я вземаш на... като ходиш на море на такива работи. За спешни неща, пак голямата стои у вас, нали? Ако имаш някакви сензички. Да.
Има и огледалка. И огледалка. И също така вътре знам, че обичаш да си правиш лака с новия такова, с новата фурна за печене. Може вътре си даже да си събираш фурната и да си... Да. Много егачна. Хареса ли ти? Да. Много, много. И не ми гри за бомбата, вижте, е там атомата бомба. Истински Fallout фен. Fallout фен, yeah. Fallout 4, да. Хора, това ще е за нашата коледна вечер. Надявам се ви е харесало това, което видяхте. Надявам се и ви да имате такива коледи. Не сме много щастливи. Нали, Галки, много сме щастливи. Да. Кой е това другото? Има стикер. Има стикер от Red Bull. Да. Добре, Red хора. Bubble. Ще ви казваме чао. Там гледаме телевизия. Чао, казваме чао. Аз бях Дилади и може би ще има влог от нова година. Ще видим следващия път. Чао! Чао, чао! И сега другата седмица ще се пострижа.